Дамян Продакчан. За Аничка. 4 години чаках този миг. 4 години се молях на Господ. И когато те прегърнах за първи път, разбрах защо съм се родил. 4 години чаках да чуя плач. 4 години мечтаех за този глас. Господ ме чу и ми подари те, най-красивото чудо на този свят. Аничке, ти си моята душа, моето сърце, моята съдба. Откакто се появи в моя живот, разбрах какво е истинска любов. Докато дишам, косъм няма да падне от твоята малка глава. Ще бъда стена пред всяка буря, ще пазя всяка твоя сълза. Ако трябва, живота си ще дам, само ти да бъдеш добре, защото ти си моето всичко, моето малко ангелче. По строежите оставям силите си, ръцете ми са врани всеки ден, но вечер всичката умора изчезва. Що ме погледнеш с твоите очи, нека света да бъде срещу мен. Няма да се огъна никога, докато сърцето ми тухти. Ти ще бъдеш най-пазеното дете. Татко, не се страхувай за мен. Аз ще нося твоята доброта, ще помня всяка твоя жертва. Ти си моят герой, моят ангел на земята. Ще се гордея цял живот, че съм твоята Аничка. Аничке, ако някой ден паднеш, моите ръце първи ще те вдигнат. Татко, ако някой ден се умориш, аз ще бъда твоята сила. Няма по-силна любов на света от тази между баща и дъщеря. Докато има живот в сърцето ми, ще те пазя, ще те обичам и никога няма да те оставя. Господи, благодаря ти за